Последния ден от месец март вие гледате регионалните новини на СКАТ Кърджали. Лекарите в Кърджали се включиха в протеста на общопрактикуващите лекари в страната, солидарни с колегите си. Те настояват да се промени и преструктурира новия рамков договор. Десетки лекари от Кърджали спряха работа за 2 часа, за да изразят позициите си относно политиката, водена от Здравното министерство. Според тях се усложнява лечебния процес, което от своя страна се отразява негативно върху пациентите. Укрепването на първичната медицинска помощ е средство, без което не може да се постигне каквато и да е друга обществено значима цел в здравеопазването. В този смисъл, поставянето на цели, без да се има предвид средствата за тяхното осъществяване, е деморализиращо и личностно разрушаващо. На основание горе изложеното, лекарите от Кърджали предприемаме ефективни протестни действия, които са факт. Тези действия са послания към Министерството на здравеопазването и здравната администрация за зачитането мнението на общопрактикуващи лекари в България. Настояваме всички промени в нормативната уредба, касаещи първичната медицинска помощ, да се обсъждат с представители и експерти на Националното движение на общопрактикуващи лекари. Второ, да се създаде експертна група между Националното движение на общопрактикуващи лекари и Министерството на здравеопазването, която да разработи механизъм за намаляване на бумащината и бюрокрацията в амбулаториите с цел отделяне на повече време за разговор и преглед на пациентите. Към личните лекари се включиха и медиците от болницата в Кърджали. Те обявиха, че спират плановите приеми до решаване на проблема. Предстои на обща среща да се реши как ще продължат стачните действия занапред. Нова цена на водата в Кърджали от 1 април. Тя се налага след изграждането на новите пречиствателни станции. Колко ще плащаме? Вижте от репортажа на колегите Ирина Мухтарова и Златко Маргаритов. Промяна на цената на водата в Кърджали и Момчилград се налага след изграждането и въвеждането в експлоатация на двете нови пречиствателни станции за отпадъчни води. За това от 1 април влиза в сила утвърдената от Комисията по енергийно и водно регулиране цена пречистване на отпадъчни води. Крайната цена е 1,74 лв. без ДДС, а потребителите ще плащат с начислено ДДС 2,09 лв. За поддръжката и експлоатацията на тези пречиствателни станции ще бъде около 800 хиляди лева. И те се разпределят на всички те, които ползват тази услуга – пречистване на отпадъчни води. Увеличението се налага заради завършването на проекта Воден цикъл. Припомняме, че общата му стойност е 70 милиона лева за изградена 14 км водоснабдителна мрежа, 24 канализационна и пречиствателна станция за отпадъчни води, която ще обслужва над 50 хиляди души. Надеждите за подобряване на водоснабдяването са големи. Остава да видим доколко ще бъде качествен новия воден цикъл, защото не бива да забравяме, че строежът му бе съпътстван от чести аварии. Потребителите ще получат сметките си за вода с новите цени през месец май, уточняват от ВиК. ВиК Кърджали предупреждава всички свои абонати, на които вече са връчени предписания за подмяна на водомерите им, да го направят най-късно до 3 месеца след уведомлението, защото след това от водното дружество ще започнат да начисляват по 5 кубика на член от семейството. Кое налага подмяната на водомерите? Вижте в следната информация. ВиК Кърджали е подел кампания за подмяна на старите водомери или по желание на абонатите проверката им от Държавната агенция за метрологичен и технически надзор. Причината – изтеклата 10-годишна давност на водомерите. От дружеството уточняват още, че предстои подмяна и на общите водомери, които обаче ще бъдат заменени с нови за сметка на ВиК. Не така стоят нещата с частните абонати. Трябва да е минала метрологична проверка, нали? Всеки един абонат е длъжен, или да се закупи нов. В момента активно се пишат предписания от инкасатори на водното дружество на абонати в кварталите на града поради тази причина. Това могат да направят като си закупят нови. Подмяната може да се осъществи като абонатите си закупят нови или пък решат да ползват тези, които служителите на ВиК им предоставят. Ако не го направят до 3 месеца след връченото предписание от дружеството, ще започнат да им начисляват вода по 5 кубика на член от семейството.
Съюзът на птицевъдите в страната изразяват опасения за опасни яйца преди големия християнски празник Великден. Опасенията им са свързани с вносните яйца. По тази причина предстоят засилени проверки от страна на Агенцията по безопасност на храните. За риск от поява на опасни яйца на пазара преди Великден предупреждава Съюзът на птицевъдите. Сигналът е подаден в Агенцията по безопасност на храните. В случая ставало въпрос за яйца, които се внасят на едро, а по този начин срокът им на годност може да се промени умишлено при преопаковането. Особено внимание се обръща на онези яйца, които не са в кутийки, а в палети. Тези яйца не отивали при родните производители, в яйцескладове. Там не се осъществявал контрол от Съюза на птицевъдите и за това не се знаело какво се случва и как точно се съхраняват. По тази причина от Агенцията по храните планират засилени проверки на производители и търговци на яйца в навечерието на Великден. Няма да се проверяват само яйца, обаче обект на проверки ще бъдат и ягнешкото месо, козунаците и други продукти, част от празничната трапеза за празника. Такива ще има и в Кърджали. Напомня се само, че срокът на годност на яйцата е 28 дни. За това е добре хората да обръщат внимание на това. Плащаме обезщетение на ДПС заради непризнати резултати от секции в Турция през 2009 година. Правителството ще изплати обезщетение на ДПС, като изпълни решение на Европейския съд по правата на човека, четем в стенограма от последното заседание на Министерски съвет. Оказва се, че миналата година съдът се е произнесъл по делото, заведено от сегашния съпредседател на ДПС Рушен Риза и 101 български граждани за незаконно пренареждане на мандатите за партията и местата и в парламента от изборите през 2009 година, когато не бяха признати гласове на хиляди сънародници от Турция. Те твърдят, че решението на Конституционния съд да анулира изборните резултати в 23 избирателни секции в Турция е накърнило несправедливо правото им да се кандидатират и правото им да гласуват. Съдът приема тези мотиви, като посочва пропуски във вътрешното законодателство и липсата на възможност да се проведат нови избори, които водят до формално решение на съда, накърняващо неоправдано правата на жалбоподателите. Европейският съд за правата на човека постановява, че самото установяване на нарушението е достатъчно справедливо обезщетение за претърпените неимуществени вреди и присъжда само разходи и разноски по делото в размер на 6000 евро. С това емисията ни завърши. Желаем ви спокойна вечер.